Здравейте! Това е третата част от видеото, което е посветено на пътя от масовия до индивидуалния маркетинг чрез изкуствения интелект. Какво представлява персонализацията? Създаването на съдържание специфично за всеки човек е изключително труден процес и основен приоритет за много маркетингови експерти днес. За да приложат ефективно персонализиране, фирмите се нуждаят от достъп до огромни количества клиентски данни, които трябва да бъдат анализирани правилно, използвани в изграждането на маркетинговата стратегия. Докато персонализирането не е било възможно дори само преди няколко години, най-новите постижения в технологиите за изкуствен интелект сега превръщат тази концепция в реалност. Системите за мониторинг са в състояние да събират всякакви данни от клиентите и посетителите на сайта. На базата на тези данни, софтуерът може да създаде индивидуални профили и да предложи различно съдържание за всеки индивид. Индивидуалните оферти и препоръки са много търсени сред клиентите, тъй като 80% съобщават, че ще бъдат по-склонни да купуват от организация, която предоставя персонализация. Чрез използване на софтуер с възможност за проследяване на предпочитанията и поведението на клиентите, компаниите могат да използват тази информация, за да насочат своите стратегии за съдържание чрез множество подходи, включително и персонализирано съдържание, което е специфично за всеки клиент. Поред последни проучвания, 60% от маркетинговите експерти на съдържание се затрудняват с персонализацията. Това е сериозен проблем в момент, когато потребителите търсят изключително уникални интерактивни преживявания с всички търговски марки, в това число на дребно. Днешните цифрови клиенти активно искат да изградят по-дълбоки връзки с организациите, с които работят. Тази тенденция е изключително важна за всички в сферата на маркетинг. В момента има много софтуерни компании, които се конкурират с създаването на инструменти и решения, целящи да помогнат на маркетинг експертите да се съсредоточат върху персонализацията. Маркетолозите са осъзнали, че инструментите и решенията, управлявани от изкуствения интелект, могат да автоматизират комуникационните канали и вида на съдържанието. Това им позволява ефективно да адаптират маркетинговите стратегии в съответствие с динамичните нужди на всеки клиент. Това се постига с интеграция на мониторинговата програма, която позволява на търговците да събират, анализират и съхраняват огромни обеми от данни. Чрез извършване на задълбочени анализи на различни аспекти от данните, маркетолозите създават индивидуални изживявания за клиентите. Основното значение на персонализацията е подчертано в резултатите отново на проучване на Гартнер, което заключава, че компаниите, които са направили стратегически инвестиции в различни видове персонализация, лесно ще надхвърлят тези организации, които не са инвестирали поне 20% от наличните си ресурси до преди година. Това от най-често срещаните начини да се персонализира маркетинговото съдържание са следните. Клиентите да получават достъп до маркетинг кампаниите чрез много канали. Това им дава възможност да се включат от всякакви устройства в зависимост от техните предпочитания. Използване на демографски данни за потребителите, за да се осигури подходящо съдържание. Например, ако маркетолозите разполагат с пощенски код, да направят кампания, която предоставя съдържание подходящо за местоположението. В резултат на това има много по-голям шанс клиентите да се заинтригуват от това съдържание. Как се създава и планира съдържанието? Изкуственият интелект може да се използва за създаване на спортни новини, информация за фондовите и стоковите борси. Това не е нова практика, макар че техниките се подобряват с времето. Компании като Fox и The Associated Press се възползват от тях ежедневно. Възможно е да се натъкнете на съдържание, създадено от алгоритъм, дори без да го забележите. Стотици статии в Washington Post са създадени от робот. Хелиограф, собствената технология за изкуствен интелект,
е написал кратки статии за олимпиади, политически състезания и дори гимназиалния живот. Определянето на това, какъв вид съдържание да се създава, често се оказва голяма бариера пред търговците. Целта е да създаде нещо, което да резонира с аудиторията, било то електронна книга, публикация в блог или видеоклип. Изкуственият интелект може да намали времето, необходимо за планиране на съдържанието, като изследва какво търсят клиентите и като оценява друго съдържание, което е било успешно. Изкуственият интелект може да даде възможност да се предскаже и вида на съдържанието, което би станало най-популярно, следейки тенденциите в информацията, събрана от клиентите. Това позволява да се предскаже съответното съдържание за подходящите аудитории. 61% от компаниите с иновационни стратегии прилагат изкуствен интелект за идентифициране на критични възможности в данните и без тази технология, вероятно тези бизнес възможности да бъдат изпуснати. Тя помага на маркетолозите да открият пълния потенциал на данните за аудиторията си и на базата на тези нови знания да автоматизират и оптимизират клиентското преживяване. Това означава, че чрез анализиране на почти безкрайни количества данни, като възрасти, доходи, лични интереси, географско местоположение, устройство, което се използва за пазаруване, предпочитания за ден, час, за онлайн сърфиране и така нататък, търговците са много по-добре подготвени да предоставят правилното съдържание в точното време. Какво е бъдещето на маркетинга на съдържанието? Трябва да се съгласим, че виждаме само началото на маркетинга, предизвикан от изкуствения интелект. Докато развитията се случват бързо, повечето маркетингови експерти на съдържание не са предприели много изследвания за това как изкуственият интелект да повлияе на техните работни места, бизнеси и ефективност. Изкуственият интелект няма само да подобри или автоматизира определени дейности, свързани с маркетинг. Те промени и начина, по който работят маркетинговите канали и необходимите умения, за да се развие един експерт в близко бъдеще. Когато маркетинг софтуера с изкуствен интелект има възможност да оптимизира платените онлайн кампании автоматично, уменията, за които се оценяват експертите, ще се променят. Изкуственият интелект е способен да генерира образователни доклади. Поради това, видът на анализа, който се оценява и се изисква от търговците, вероятно ще бъде различен. Ако маркетинговият изкуствен интелект е в състояние да създаде основно съдържание, маркетолозите за съдържание ще трябва да се адаптират. Както във всяка сфера, маркетинговите умения се променят с времето, но заради изкуствения интелект тези умения трябва да се променят много по-бързо, ако експертите искат да останат конкурентни. Тъй като интелигентните системи се учат и подобряват, те ще станат все по-ефективни при изпълнение на познавателни задачи, които преди това са били запазени само за хората. Изкуственият интелект ще може да работи рамо до рамо с колегите си хора, макар и да е изключително добър в анализа на данните и да предлага възможни решения, от хората ще зависи да се вземат стратегически избори и да се измислят новаторски похвати. В момента търговците се фокусират върху използването на изкуствения интелект за повишаване на ефективността и автоматизиране на задачите, но той може да бъде използван за много повече. Не е изненада за никого, че много хора днес са притеснени от възможността изкуственият интелект да вземе тяхната работа. В един перфектен сценарий в бъдеще, изкуственият интелект ще действа в услуга на маркетолозите вместо да ги замени. И по-конкретно, той може да помогне на маркетолозите да открият по-дълбокия смисъл в информацията, да ускорят досадните и отнемащи време задачи и да вземат бързи решения. Интеграцията на изкуствения интелект в процеса ще даде на маркетинговите експерти достъп до по-дълбоки осъществими прозрения и ще им създаде възможност да предсказват много по-точно резултатите. Въвеждането на изкуствения интелект в областта на маркетинговото съдържание по същество ще позволи на маркетолозите
да се съсредоточат върху задачи с по-висока стойност, които влияят върху производителността на бизнеса и остават скучните, повтарящи се задачи на машините. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!